В една далечна радиогалактика, между другото, се появила невидима заплаха, но клонингите атакуваха. Бива ли такова отношение? Бива. В третия сезон на Между другото, завръщането на Форте джедаите. Силата ще е с вас всеки делничен ден след 10. Часът е 10:23 минути и стартира днешното издание на предаването Между другото. Вчера бяхме твърде заети да избираме звездните бебета на Форте Радио, неонатологичното отделение на Шумен, и пропуснахме един празник, който се отбелязва за 4-та поредна година. Празник на частните охранители. Всъщност даваме си сметка, че те са доста... как да го кажем по-скоро? Доста важни за защитата на бизнеса, пък и на домашното имущество, пък ние невидими. Да, ние не им отделихме нужното внимание. Поправяме грешката днес. Компанията на Румен Райчев, служител именно в частна охранителна фирма. Здравей и добре дошъл! Добър ден на вас, на вашите слушатели. И с малко закъснение, все пак честит празник. Благодаря. Обещаваме, че за 5-та година ще сме точни и на време. Благодаря и аз искам да използвам случая да честитя празника, макар и малко със закъснение, на всички колеги и служители в този сектор, да им пожелая много здраве и професионални успехи. Ти си започнал като участник в системата на МВР, не знам дали това е най-подходящата дума. Скоро служител. 5 години си бил служител в системата на МВР, а 9 години вече работиш като охранител в частна фирма. Предполагам, че двете неща са много различни, въпреки че основната идея е пак да се запази имущество. Ако трябва да започнем с тая дума участник или служител, по-скоро държа на думата служител, защото основният принцип, който е за мен сега и когато е бил и за работата ми в МВР, това е да служиш и пазиш. Съхранявам този професионален принцип и до ден днешен, така че бих се нарекал служител и тогава, и сега. А каква е разликата между това да бъдеш служител на МВР и да работиш като частен охранител? Няма да се спирам като очевидни фактори, като заплащане и така нататък. Частният пазар предлага много други възможности и за реализация, и за финансова обезпеченост, но разликата е предимно в правомощията. За жалост, все таки в нашето законодателство нещата не са така оразмерени, че да наблегнем на този вид превенция, както и в частния сектор, за да можем да бъдем полезни, а именно на спокойствието на гражданите и обществото. В този смисъл има огромна разлика в правомощията на действие, а приликите са тези, които винаги правят един професионалист до край. Това е мотивацията за работа, която винаги съм слагал извън едно заплащане. Какво научи в системата на МВР, което го прилагаш сега на практика като частен охранител? Там имах възможността да работя с разкошни колеги, професионалисти. Основният акцент на работа в системата на МВР беше екипността. Екипността е най-важното звено от нашата дейност. Няма как един човек да реши казус или да бъде сам по себе си институция. Институцията е съвкупност от много неща, т.е. екип от хора, които работят за една кауза. В този смисъл системата на МВР ми даде много в това направление на нещата. Основният момент е екипност. Веднага обаче искам да ти задам такъв въпрос, гледайки настоящата ситуация в страната. Народът е доста разединен по каквито и да е било теми. Студентите са разединени. Всъщност това ли ни куца? Че нямаме единство, че не работим и не следваме целите в екип. В един по-глобален мащаб на нещата, да, може би това е разединението на нацията, макар че за това има и субективни и обективни фактори, но на ниво професионализъм, на тия малки звена, фирмите, които предлагат услугата за охрана, ако щете дори държавна институция, Министерство на вътрешните работи със своите екипи, те са малките звена, от където това обединение трябва да започне. Под някаква форма, за да инициираме някакъв вид държавност.
Много сериозен стана разговора, а пък аз искам да направим крачка назад, защото преди малко, Румене, те питах за приликите и разликите. Ти обясни от към правомощия, но как стои, наречем, този въпрос чисто от гледна точка на защита на твоя живот и на оръжията, които ти имаш право да използваш при работата в охранителна фирма? В Закона за частна охранителна дейност ясно са описани методите и начините, по които може да се работи в различни, аз им казвам, кризисни ситуации. Това е по задържане на лица, това са най-тежките каузи с нападения над служители на дадена фирма, служители по сигурността. Там ясно са описани начините, по които може да стане това нещо, както и нормативната база, по която можем да изведем нещата до успешен край. В случая се разбира по закон дали казусът ще отиде на хулиганство, така нареченото дребно хулиганство, го слагам в кавички и така. Това е един вид превенция. Както и помощните средства също са много ясно описани в закона за частна охранителна дейност. Нека да нарисуваме образа на един служител в системата на МВР и на един частен охранител. Какво има полицая, образно казано, и какво има охранителя, като средства да защитава живота си и по-добре да реализира своите акции? Полицай е облечен в добрия смисъл на думата във власт. Казвам го това, защото над полицая стои униформата с пагоните, с значката, която представя тази институция. Охранителът представя една частна организация също със своите емблеми, знаци, но това не винаги говори нещо върху нарушителя на обществения ред или лицето за задържане. И в двата случая, ако полицая и охранителя не знаят какво да правят в дадената ситуация, всичко друго се обезмисля. Безспорно, вербалната атака, тази, която е на лице при служителите на МВР, при частните охранители в този момент остава на по-заден план. Там пък ние се опитваме да компенсираме с малко повече познание и опит, в кавички слагам, от улицата. Да можем да лавираме в дадената ситуация и така. Всичко е опит. Но чисто като оръжие, примерно, вие можете ли да носите пистолети? Носенето на огнестрелно оръжие касае лиценза на една фирма. Това са търговски отношения, дали може да бъде платен такъв лиценз и дали фирмата ще предостави оръжие на своите служители. Но това е възможно да се случи. Частен охранител да има огнестрелно оръжие. Разбира се, да. Стане ли въпрос за палки? Те преминават ли през някакъв лиценз или всеки един частен охранител също може да има палки? Не бих искал да изпадам точно в такива подробности. Да, ние можем да ползваме такива помощни средства. Пак казвам, те са много ясно описани в Закона за частна охранителна дейност. Какво може да използва един охранител? Няма упоменат такъв аксесуар в Закона за частна охранителна дейност. Самото естество на работа не предопределя използването на такъв тип помощни средства. Добре, нека да направим пауза. Веднага след това ще продължим разговора с Румен Райчев. Завръщаме се в минутите на предаването. Между другото, Румен Райчев, служител в частна охранителна фирма, ни е на гости. Говорим си за тази отговорна професия. И въпреки, че вече маркирахме понятието частен охранител и служител в системата на МВР, за да направим съпоставката, интересно ми е как стоят нещата на практика. Кои са най-честите сигнали, които получавате, Румене? Самото название предопределя нещата сигнално-охранителна дейност и сигнално-охранителна техника. Ние се занимаваме, предлагаме и двата продукта, т.е. в рамките на сигнално-охранителната техника това са задействия от обекти, грубо казано, индикация за някакво движение вътре в обекта. За щастие 95% от тези сигнали не са реални, но това ни прави пък до някъде и по-щастливи, защото сме обезпечили клиента на максимум. Забравен климатик може да създаде движение в стаята. Разбира се, да. Ние даваме препоръки, ние сме длъжни да даваме и препоръки. Това също е част от нашите функции, да даваме препоръки към нашите клиенти, за да улесниме съвместната ни дейност. Това е и тънката граница от това да намерим добрия тон в отношенията си. Случва се понякога да будиме клиентите си посред нощ, но това всичко е заради тяхната сигурност. Даже тук е момента да се извиня на такива наши клиенти, ако се е случвало.
Но все таки всичко е в името на сигурността на повереният ни обект. Добре, 95% от тези случаи са, да го кажем, фалшиви, въпреки че те няма как да бъдат фалшиви. Нещо се е случило, което е раздвижило атмосферата в стаята и датчиците са реагирали, но какво се случва, когато отидете, видите, че всъщност наистина в обекта има някой? Ако в обекта има наличие на лице и това не е нарушител, грубо казано, айде ще го кажем крадец по-нашему, нали? Тогава преминаваме към задържане. Това, което пак обръщам внимание, Закон за частната охранителна дейност ни разрешава. Ние можем да задържаме лица в поверените ни обекти и да ги предаваме по законовия ред на служителите на МВР. И ние действаме точно по този начин, без да правим компромис. Разбира се, тук също отваряме една скоба. Има лица, които са забравили така нареченият личен код за въвеждане в системата. Има моменти, в които може да се лавира, но когато имаме явни данни за извършване на престъпление, ние просто действаме по законовен ред. С задържане на тези лица и извеждане до законодателно, нали, да приключат нещата. Работите ли съвместно с полицията и вие използвате ли ги и те използват ли вашите услуги, така да го кажем? Ние имаме много добро взаимодействие с бившите мои колеги от МВР, сега и мои приятели. Само и единственото на това взаимодействие почива доброто извеждане на нещата до край. В нашия случай, пак казвам, дали дознанието ще бъде изведено до край, защото там вече касае запазване на периметър с следи и така нататък. Много са нещата, колегите от МВР също прекрасно знаят. Там е също и нашата функция да запазим местопроизшествието до идването на органите, които могат да се свършат пълноценно работа. В този смисъл взаимодействието е много важно. Да охраняваш обекти е едно, но да отговаряш и за хора, които са непредсказуеми, особено след няколко чашки силни алкохолни питиета, е нещо съвсем различно. В тази връзка как се реагира, когато трябва да се отзовете на сигнал за буйстващ клиент в заведение, примерно? Вие отваряте темата за предлагането на услугата Panic Button. Тази услуга я предлагаме обикновено на клиенти, които се чувстват пряко застрашени. Както и практика в питейни заведения. Тогава действаме приоритетно. Като казвам приоритетно, това значи животоспасяващо действие към клиента с цел опазване живота и здравето на клиента, както и имуществото, което касае заведението, както и на околните граждани. В случая по отношение на Panic Button, моят съвет към колегите е да действат много прецизно, като обезпечаване точно за този екип, за който говоря, точен анализ, точен и бърз анализ на ситуацията и когато се касае за безкомпромисни действия, те просто да го направят. Да не губят тези 30 секунди, в които имат време да реагират адекватно, защото след това нещата много бързо могат да се обърнат в негативен план за екипът, който реагира. А как се тушира напрежението? Значи... В една такава ситуация, когато не можеш да бъдеш сигурен дали човека срещу теб е напълно адекватен? Понякога има и този психологически момент да подходиш, да разбереш каква е точно причината. Когато още с влизането в едно такова заведение, данните за дребно хулиганство обикновено са на лице. Той троши, блъска, държи се арогантно. Всичко това, което е описано по смисъла на квалификацията за дребно хулиганство в закона, така че познавайки го добре, ние можем да си свършим веднага работа, т.е. минаваме на задържане на лицето. Желателно е това да се случи извън заведението, за да не пострада никой. Има начини на извеждане, които са въпрос на подготовка на нашите служители. Ние предлагаме и това. Подготвяме нашите служители точно за такива ситуации. В разговори, както и в конкретни курсове и действия. Туширането е това. Най-добрият момент е, когато клиентът разбере, че срещу него действат хора, които са дошли да си свършат работата и само един да уточняваш въпрос. Да? Това дребно хулиганство, особено в питейните заведения, винаги ли е свързано с употреба на алкохол?
Данните за дребно хулиганство не винаги касаят алкохол, но алкохол е 80% от факторите, които го провокират. Преди малко ти спомена работа в екип. Какви характеристики търсите в вашите колеги? Как ги набирате така, че да достигнете до добрия синхрон? Подборът на кадри не е толкова лесен момент и не винаги е свързан с това дали познаваш човека предварително или не, или ти е препоръчано от някого. Много важен е предварителният разговор, в който ние можем да разберем защо този човек иска да работи тази иначе неблагодарна работа. Това е един резонен въпрос, който е задаван и в системата на МВР. Защо искате да работите тази работа? Правилният отговор на това е ключа. Логично е да търсиме хора, които искат да работят в екип. Тоест не да, образно казано, да дърпат чергата към себе си, а да могат да подадат тази черга и на колегите. В този смисъл търсиме хора, които са с добра комуникативност, могат да работят в екип, има данни за лоялност, мотивацията не на последно място. Принципно се търсят полегнали хора, грубо казано поучукани от живота, видяли това и това, но готови да работят тази работа съвестно и да бъдат полезни както на себе си като професионалисти, защото системата на частния пазар също дава възможности за някакво израстване и реализация, така и на самата фирма. А чисто физически има ли изисквания за кандидатите за тази неблагодарна професия? Разбира се, добре е кандидатите да изглеждат респектиращо. Институционално, аз много обичам тая дума институция, значи когато отидеш облечен с помощните средства, нека клиента да бъде убеден, че тази фирма или институция ще може да предложи най-доброто, за което той си плаща, разбира се. В тази връзка, жени приемате ли? На този етап не работиме с жени в рамките на автопатрулните звена по понятни причини. Преди малко засегнахме тия рискови моменти, в които една жена няма как да отреагира правилно, поне на това, което касае моментите, за които говорихме. А иначе, ако се наложи съдействие, пак говоря в законодателен план за обиск на лица от женски пол, там търсиме съдействието на колеги от МВР, които имат своя ресурс в тая посока. Всъщност, преди да направим поредната пауза, трябва да ви кажа, че в английския X-Factor в момента една от най-атрактивните участнички е надзирател в мъжки затвор и тази дама е толкова респектираща, че определено може да се справи с охранителната дейност. Но това е така, между другото. Само искам да добавя, че въобще не подценявам ролята на жените. Ние в нашия екип, в нашата фирма, ние работим с прекрасни колежки, прекрасни по смисъла на професионализма, който те предлагат. Те са също част от нашия силен екип. А психолози, трябва ли да сте психолози? Защото... Хайде да оставим този въпрос обаче след почивката, защото доста поговорихме, а пък е хубаво да послушаме и малко музика. Това е за тебе вече. И... Филма... Със Светла и Стоян. Продължаваме разговора си с Румен Райчев, служител в частна охранителна фирма. Стигнахме до там, психолози ли трябва да сте вие? Колко добре си помниш въпроса. Естествено. Бях убеден, че ще го забравиш и ще мога да задам друг. Аз от тебе не мога да се включа по принцип, но затова реших да си отворя първо аз устата. Защото после може и да нямам шанс. От гледна точка на психологическите похвати, не знам дали трябва да сме психолози, но ако резултатът е добре свършена работа при вербалната комуникация с нарушителя, значи тогава сме и психолози. Понякога се налага да действаме чисто психологически план, за да можем да тушираме напрежението. Винаги съм казвал, че когато се стигне до употреба на помощни средства, това не е вече добре свършена работа. Някъде по веригата се изгубила превенцията. Психологическите похвати са част от превенцията.
И разбира се, със сигурност има случаи, в които употребата на сила няма как да бъде избегната. Разбира се, но... Особено в едно заварено положение, където емоциите бушуват. Разбира се, но това е една крайна мярка. Лошото е, когато, образно казано, сложиме каруцата пред коня. Тоест, започнем с употребата на физическа сила и помощни средства, докато не сме изчерпали всичко друго останало, което би ни дало възможност да тушираме нещата. А това е в общия смисъл на това да запазим здравето и живота, както на предимно нашият, на колегите, така и на лицето, срещу което е интервенцията от наша страна. А като си говорим за толкова дълъг стаж, 9 години като частен охранител, няма начин да нямаш и някоя куриозна история, която можеш да споделиш. Ами, куриозна, не знам колко е куриозна, колкото и комична. Нали? Има много неща, които във времето са оставали така като спомен. Може би трябва да разкажа някакъв случай. Да, е интересно. Ами, сещам се за един обект, който е извън рамките на града, т.е. предполага се, че периметърът е по-голям и така в една осамотена част. Влизам вътре в обекта, обикновено имаме комуникация с колеги, които подават информация за обекта, нали, какво има вътре, какво няма и ние трябва да имаме ясна разстановка за нещата, дори мислена. Не ми беше подадена информация, че в обекта има вече кучета пазачи. Тоест, оказа се, че когато ние сме ангажирали въпросния обект за охрана, такива не е имало и някъде по веригата информацията се размила. И аз влизам, доколкото мога да бъда спокоен в такава ситуация, нали, с оглед на това чисто професионално да си свърша нещата и виждам как срещу мене в тъмното бягат две огромни кучета. Аз вече бях затворил вратата след себе си и не ми оставаше нищо друго, освен както казват някой, да си припомням някои неща от детството и да изчакам кучета да дойдат близо до мене, за да мога да комуникирам с тях, което, повярвайте, няма нищо общо с вербалната атака към човек. Все таки кучетата се оказаха добронамерени и заедно обходихме обекта, те като пазачи и мои колеги, аз като професионалист успяхме да решим казуса. Оказва се, че нещата са наред и няма нещо, за което клиента да бъде частните охранители безпокоен. Се разбират добре с охранителите на 4 лапи. Да. Понякога общата кауза е много важна. Как се разтоварваш от това напрежение, което се трупа по време на работата? Всъщност, има ли напрежение по време на работата? Това е първият въпрос. Напрежението, да, има напрежение. Естествено, че в една такава среда и такъв тип дейност има напрежение, понякога е доста осезаемо. Но то по-скоро се усеща в моментите на почивка. Тогава, когато върнеш лентата назад и започнеш да преценяваш нещата и слагаш на кантар кое би могло да се свърши по-добре и кое не, тогава идва и усещането за това огромно напрежение, което понякога усещаме постфактум. Как разтоварвам? Разтоварвам с риболов. Едно мъжко хоби, толкова често срещано. Там така много добре успявам да се слея с други неща извън работата. Природата, доброто прикарване с приятели. Това е. В общо взето е това. Слушането на музика също ми е приоритет. Можеш ли да намериш нещо общо между работата ти и хобито ти риболова? О, да. Какво е то? Аз веднага ще кажа, залавяш риби. Непослушни риби. Да, може би има такъв общ момент. Мога да го кажа, общото е удовлетвореност. Ключовата дума е удовлетвореност. И във всичко това, което правим, ние трябва да се чувстваме преди всичко удовлетворени. Ако в работата и в хобито се чувстваш удовлетворен, значи нещата са на лице и можеш съвсем пълноценно да извършваш двете неща без проблем дълго време. Като цяло, можем ли да кажем нашия град, въобще областта, спокойни ли са от към престъпления? Можем ли да направим такъв поглед? Живеем ли в един опасен град? Да. За жалост, живеем в трудни времена.
Не знам дали градът ни е опасен, но живеем в едни много сурови и трудни времена, които няма начин да не рефлектират върху човешката психология и начин на живот. Чисто в този план, в който ме питате, не мисля, че градът ни е опасен или е обект на организирана престъпност. Успяхме да съхраним този град, поне моите виждания, като един 44 годишен човек, като върна лентата 20 години назад, че ние успяхме да съхраним този град в тази посока. Ние не сме ключово място на организираната престъпност, а и не предлагаме такива апетитни хапки, които да я провокират. В този смисъл, ако органите на МВР, както всички частни охранители, както и всички хора на този град, в крайна сметка не е нужно да си частен охранител или някъде служител на държавна институция, за да съхраниме тая държавност и усещане за гражданско общество, за да допренесем за спокойствието на този град. Тук е една малка скоба, също искам да отворя. Може би молба, нека гражданите, които забелязват данни за извършване на престъпления, нека не се страхуват, има начини да останат анонимни, нека да подават своевременна информация към органите на МВР, защото при добрата работа и взаимодействие в един по-далечен план нещата все таки опират до това да опазим този град, поне доколкото можем, такъв какъвто е и в момента. Ами това е един чудесен начин, по който ще завършим днешния разговор с Румен Райчев, служител в частна охранителна фирма. Разговорът беше провокиран по повод вчерашния професионален празник, който ние отбелязваме обаче с ден закъснение.